Добро утро в неделя. С понижение на температурите предстои да посрещнем новата седмица, но според по-дългосрочните прогнози то ще бъде само временно и след 20 март, когато е началото на астрономическата пролет, предстои ново затопляне и очакванията са за температури по-високи от обичайните за това време на годината. Преди това и днес максималните температури ще останат без съществена промяна спрямо вчера, между 12 и 17 градуса, в София около 12. По-значително ще се задържи облачността и през деня в западните райони от страната, на места там ще превали дъжд. Вятърът ще се ориентира от северозапад и ще е слаб до умерен. Само в крайните източни райони и по Черноморието ще бъде от юг-югоизток. Там ще преобладава слънчево време, с времени увеличение на облачността, на места и с утрешни мъгли. Максималните температури ще бъдат между 8 и 10 градуса. Вълнението на морето ще остане около 2 бала. По-често облачно ще се задържи и времето в планините. В сутрешните часове по върховете ще бъде и мъгливо. Валежи, предимно слаби, ще има главно след обяд на места в западните масиви. Границата между дъжд и сняг ще се повиши и ще бъде на около 1700 метра. Слабо ще се повишат и температурите в курортите. Ще духа до умерен северозападен вятър. Облачно с валежи от дъжд ще бъде в по-голямата част от Балканите, значителни ще бъдат в Южна Гърция. Дъждовно ще бъде и в Западна Европа. Снеговалежи се очакват в Северна Полша, района на Прибалтика и в Европейска Русия. Предимно слънчево ще бъде на Централното Средиземноморие, Централна Европа и на Скандинавския полуостров. У нас ще бъде ветровито и през новата седмица и по-често облачно. Валежи от дъжд ще има през нощта срещу понеделник в Североизточна България. Нова порция валежи се очаква през нощта срещу вторник. Ще продължат и през деня. В Южна България ще бъдат значителни по количество, а границата между дъжд и сняг ще се спусне до 1200 метра. В сряда валежите ще отслабват, в четвъртък и вятърът, и ще преобладава слънчево време. Денят започва. Останете с нас!